Яно, както и нова атрактивна зона на Кубани. След което тъй като вас ще има право да се направи нова позиция на сцената и Кубана. И нека петък вечер да се говорим с една хубава вечер от всички нас, за което ние до края ще се постараем да се надяваме да останете доволни. Нека да го направим заедно.